Казвам се Валентин Веселинов Ангелов, на 11 години и живея в град Пирдоп. Аз съм Златомира Харлампиева Атанасова, живея в град Златица и съм на 10 години, а тя е по-малката ми сестра. Аз се казвам Ивана Харлампиева Атанасова и съм на 8 години. Аз съм Никола Любомирова Бошкова, на 10 години, живея в град Пирдоп. Казвам се Виктор и съм на 8 и живея в Драгичево. Аз се казвам Илан Блажев, аз съм на 9 години и живея в София. Казвам се Александър Блажев, на 37 години, живея в София и ръководя търговския отдел на Аурубис България. В Аурубис съм вече 13 години. Започнах кариерата си веднага след университета в търговски отдел, обслужване на клиенти, след това заемах няколко други позиции и в момента ръководя търговски отдел на Аурубис. Деня на отворените врати в Аурубис е под мотото "Гордея се с труда на моите родители", и тази инициатива вече развиваме от 8 години, като вече повече от 500 деца са посетили завода ни. Инициативата е важна за нашата компания, защото чрез нея децата от много малки имат възможност да се докоснат до производствения процес, да разберат за нашия бизнес модел и да видят какво разнообразие от кариерно развитие има при нас. Записах сина ми, защото той има огромен интерес от фирмата, в която работя, така че исках той да се запознае с нашия процес и да разбере повече за всички видове професии, които предлагаме. Медта е основният и най-важният метал, нужен за енергийния преход към зелена енергия. Аурубис като основният производител на мед в Източна Европа представя и професиите на бъдещето, тъй като медта е металът на бъдещето. Тата работи в Аурубис. И двамата ми родители работят в Аурубис. Тати работи в Аурубис. Тата работи в Аурубис. Тате. Може заедно го кажем. Тате работи в рафинерията. Моят баща е началник смяна в металургията. Майка ми е лаборант, а баща ми работи в рафинерията. Тати в Аурубис измисля машините по проект. Тата работи в търговския отдел. На мен най-много ми харесаха ваните, в които се прочистват метала. На мен ми хареса крана, който мести листовете мед. Ами днес ми хареса всичко. Всичко. Най-много днес ми хареса крана, който вадеше от ваните мета. Днес ми хареса най-много в рафинерията. Искам да стана IT специалист. Аз искам да стана дизайнер. Аз искам да стана художничка. Като порасна искам да стана учителка. Искам да стана миньор и също да стана геодезист. Аз искам да стана футболист. Когато бях малък, аз също мечтаях да бъда космонавт, по някое време и футболист. Накрая реших да стана икономист. Работата, която в момента работя, отговаря на това, за което мечтаях като малък. Днес беше много забавен ден. Едно незабравимо преживяване. Необикновено. Весело. И ми беше много хубаво. В Аурубис тук беше супер.